Добър вечер на всички. Една рядкост ми изпадна. Това е Амстрад, англичанин. За жалост, две от копчетата не са оригинални. Ето това на усилването и на баланса, но другите три са както трябва. Работи перфектно, стрелкови индикатори, транзисторен и няма нещо, което да не работи. Много добро състояние е. То се вижда, просто всичко свети. Отдолу има малко дръскотинки, но то е нормално. То отзад изходи всичко е навързано и сега ще ви покажа как се свири. Set me free and watch me, baby. Maybe I don't want you, but let's go try together, baby. Then we will see. Dance with me and watch me, baby. I wanna be dressed, just let's go try to barrel, baby. Then we will see. Жестоки корекции има, всички входове работят, Loudness работи. Просто няма нещо, което да не работи. Ето това копченце, някакво миниатюрно е било най-вероятно, липсва. Но то не се използва. Общо взето това е някакъв метър рейндж да превключва от 30 на 3 вата. Кой използва такова нещо, не знам. И така. Ако имаме ръкли, да надават. Айде лекичка.